Какво става, Миндиле? Поздрав за всички обитаци от София. Рапъра, Васил, точката, Георги, техното. Айде, пусти, спуквайте. Fuck, нига! Какво ме гледаш, Пецо Пол? Зоба се по цел ден с Диана Бол. Пръскам си ковата и отивам да пия. Бутам си коритото и скачам да се бия. Яш ми кура, яш ми кура. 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 Дал сутринта и съм се направил на букия. Шмъкал от 3-1 и съм шанаджия. Моля си цигарата и падам от балкона. Правя задно салто и се паза бретона. Какво става, хора? Само искам да ви кажа, че с песента спираме до тук, защото те хора си бръсната шансите, че те е хора на купон. Айде! Мишо е най-лудия! Мишо е най-лудия!